Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашото предаване и то точно в ден сряда, когато варивата, както знаете, заемат ролята на гест стар, на големият забележителен гостуващ звезда, актьор и продукт, с който ще готвим и днешните вкусоти. Освен това, сме избрали денят, за да представим онова задължително пролетно почистване на хладилници и на фризери, което ще ни освободи от товара на тези продукти, които сме вкарвали през цялата година по-малко вътре и вместо да ги изхвърлим, не, двамата с Роската, ви даваме едни страхотни, интересни и вкусни предложения, за да как да ги вплетете в нови комбинации. Ето го, нашето фасулче, тип смилянка, прекрасен, нежен фасул, който обаче задължително, ако искате да го сготвите по класическата технология, каквото ще направя и аз в ето такова гърне, вижте го колко е красиво, господин Бачваров ще направи боб. Ама боб, ще видите как. Ето го нашия боб. Погледнете го. Накиснат от предната вечер и след това на много бавна температура го оставам да се подгрее, за да могат зърната да почнат да се помпат с вода и да овират. Сега, разбира се, в тази моя версия за боб ще има всякакви зелени от типа на пресен лук, пресен чесън, леворда, магданоз, копър, каквото имате, всяка зеленика е полезна. Една люта чушка, разбира се, още по зърките на бай тигаря, бобец без люта чушица не може. Но това усещане за влажност при постните фасули е много съществено. Влажността създава усещането за вкус, поне според мен при фасулът. И още от край време в българската национална кухня фасулът се е готвил с кокъл. Моя кокъл е специален, само като го видите, веднага ще разберете, че е част от чедьоврите на българските национални продукти. Това е кокъл от истински бут еленски. Не филе Елена, което се продава навсякъде по магазините и е една много далечна версия на това чудо. Този бут е 2-годишен и лично ми е подарък от един много добър мой приятел от Еленския Балкан. Поглозгали сме го. Обаче нарочно господин Бачваров е оставил ето тази част, джуланчето, за да може да дялка от него и да прави всякакви вкусоти. Вкус на месо. Сега, и ще си кажете, добре, господин Бачваров, ние такова бутче нямаме, нямаме си приятели в Еленския Балкан. Съвет, намерете си. Или, знаете, че в големите супермаркети се продават ето такива пакети с всякакви обрезки от индустриални приготвения и заготовки на прошуто, салами, било паприковани, било чисти, шункови и така нататък. Идеални за комбинация, с която са съвсем малко от това усещане за месо, един постен фасул ще стане съвършен. Стига съм говорил да направя нещо, което е много важно. Да взема чопера, ще ги пусна на чопера и те ще се превърнат в нещо като финна каша. Каша, с която много лесно и много по-обемно ще овкусим фасула, а няма да има само парчета на тази интензивност. И другото нещо е, не слагайте прекалено много от тези солени мръвки, особено ето аз имам от този бут по-енески, той е много агресивен като вкус. Този гранясъл, ценен и при прошутото, и при еленския бут вкус не трябва да е доминиращ. Но дори да нямате такъв, ето една, вече се продава по магазините, паприкована сланинка, дава точно това усещане, хем за подправки, хем за соленост, абе всичко, което ни трябва, за да замирише малко на месо. Слагам и няколко парченца от нея, и за да е пълен ансамбъл от вкусове, да има тази поликулинарна фоничност, ще сложа вътре и ето такъв тип чоризо, паприкован салам, в който има хем мазнинка, хем пипери и всякакви други неща. Сега усещам, понеже все пак тази сланина беше сложена във фризера, макар и вакуумирана, че тя е пушена още по-добре. Уже всички тези парчета, които ние сме слагали с цел да не ги изхвърлим през сезона, като колбаси, остатъци, които се казват, всякакви такива фасури, пици, сосове за спагети, буквално ги засмукват и няма смисъл да ги изхвърлят. Така иначе ще пасирам, ще котирам по-скоро. Ето, взимам и тези дръжки,
ще стане още по-добре. За да направим тази универсална подправка, ще сложа вътре и лютата чушчица. Ще трябва да сме по-пестеливи с солта, защото всичко това тук е солено. И с още нещо, с мазнината, защото мазнината е достатъчно залегнала тук в сларината, която няма да остане на медузи, а ще седи доста интегрирано в общото дело. Сега, отрезах най-горната част специално причесана, защото е много груба. И тук ще сложа пера от лук и от чесън, просто защото съм сигурен, че ще стане много вкусно. А сега малко зехтин и превръщаме всичко в една прекрасна, да я наречем, универсална каша с вкус на мръвка и сланинка. О, да! С изключение на това лукче, което се е навъртяло тук, всичко друго се е превърнало в една кашичка. Само ще ви я покажа. Изключителен продукт. Погледнете. В нея се съчетани ароматите на зимата и на пролета. Е, ние по-голямата част от нашата работа сме я свършили. Какво трябва да направим от тук нататък? На едри парчета нарязвам на джаста праста лук и чесън, тази комбинация, и я слагам тук с фасула и една нова гореща вода. Ако искате, може да сложите бульон, но аз мисля, че при положение, че ние вече тук сме приготвили тази каша, никакъв бульон не ни е нужен. Просто трябва малко време този фасул да поуври. А тази първа вода, в която е врял фасула, ние днес ще я изхвърлим и просто ще я заменим с вряла вода. А моля ви, нека бъде наистина вряла, защото има опасност да прекършите крехкия процес на варенето на фасулчето. И ето, фасулчето е повряло, почнало е да чува, да омеква. Почти не хрупка вътре. Отваряме и виждаме точно този резултат. Защо? Защото го накиснахме от предната вечер. Погледнете в истинския смисъл на думата, зърната как прекрасно са бухнали. Именно такъв е ефекта при накисването от предната вечер при варивата. Много важно е да го знаете и да спазвате това правило. Разбира се, че може да метнете няколко шепи фасул в една тенджера и да го сготвите. Естествено, че ще стане. И все пак, така е правилният метод, който са ни завещали нашите прадеди. И изхвърлянето на няколко води на фасула не е случайно. Сега, аз просто го прехвърлям в това гарненце. Тук слагам вряла вода. Ако правите този фасул в някаква версия през зимата, не се притеснявайте, просто сложете бульон. Но аз, крайна сметка, имам вкусът на месо, който идва ето от тук. Не е казано, че цялата тази каша трябва да я сложите тук, защото смятам, че ще стане прекалено силно. Слагам две лъжици, разбърквам, за да видя как ще се получи, и фасулът става с абсолютно, ай още малко, с абсолютно зелен цвят. Няма ги доматите, като също стягат фасула, има такава опасност. Няма ги червените пипери. Нещо, което ще пусна като пролетно усещане. Вътре е десетина маслинки. Придават също интересен аромат. Ако имате някоя стиска с спанак, зеления, която сте решили, може да е малко по-увяхнал, никой няма да забележи, когато е врял дълго, слагате вътре малко спанак, взимате малко леворда. Тя много бързо увяхва, много е ранима. Слагате и малко леворда и хубаво натискате, за да могат да потънат всички тези неща. Следващия период е именно вкарване във фурната, но вкарване във фурната при една оговорка. Няма да вдигате температурата много, а ще го оставите това гарненце да шушне поне за час и половина. Вие сте си свършили цялата работа. Под шушнене означава да го вкарате на 130 градуса за час и половина. След това да го изключите
да врандиса още половин час в изтиващата фурна, да си вземете хубав комат хляб и да кажете, нека да е лято. Тук няма наденици, няма големи парчета с овнешко или пък с свинско, или пък някое ребърце да се е обелило отвътре и да ви се усмихнало. Не, тук обаче има вкус на пресни билки и най-важното нещо има вкус на зима, който е нежен, но пък за сметка на това се усеща. Както народът е казал, важното е да има кокъл. И така, в днешната спасителна операция с предложение в денят на варивата, как да вземем неща от фризера и да ги прекроим в пролетни рецепти, се включва и роската, защото в крайна сметка в фризера със сигурност са ви останали и замразени зеленчуци. Здравейте и от мен, скъпи приятели, докато бобеца наути какри във фурната, аз ще направя нещо доста по-леко за лятото. Една лятна супа тип гаспачо. Няма да е оригиналното гаспачо, но ще има доста сходства. Какво ще рече гаспачо? Това е студена доматена супа. Аз ще я комбинирам днес с ето този див чесън. Също така ще сложа не един, а три вида домати. Според мен ще стане доста вкусно. Защо? Защото имаме розовия домат, който е идеален за салата. Той е много вкусен. Имаме домати тип рома, които са за консерви, но пък са доста по-месести, не са толкова водни и ще дадат една плътност на нашето гаспачо. И имаме най-нормални червени домати, които това време на годината, особено ако са от градината на баба и на дядо, са също така не по-малко вкусни. Обаче червения домат и домата рома са с доста по-дебела кора. Знаете, че доматената супа, гаспачото, се пасира и за да избегнем, за да премахнем тази кора, единият вариант е, когато пасираме супата, да я минем през цедка. Но по този начин ще уловим и семките на доматите. Аз лично смятам, че с семките ще бъде по-вкусно, така че искам само да премахна обелката. За целта най-лесно е да сложим тези домати за около не повече от минута във вряща вода, след което да ги обелим. Махам им тази част, където е била дръжката. От другата страна леко ги цепвам с върха на остър нож. По същия начин и с розовия. И ги поставям във вряща вода. Важно е, когато правите това нещо, да слагате доматите един по един, за да може по-набързо слагате домат, изчаквате 20-30 секунди и го вадите в студена вода. Защото ако сложите всички наведнъж, температурата на водата ще падне рязко, ще трябва да ги държите повече време и не можете да регулирате тяхното време на приготвяне, така да се каже. Буквално изчаквам 20 секунди. И когато видите, че леко обелката е започнала да пада, хоп, прехвърляте домата в студена вода, за да спрете неговото готвене. Още повече, когато ползвате 2-3 вида домати, както аз в момента, тези, които са с по-тънка ципа, много лесно започва да им се отделя, а пък другите, тип рома, ще им трябва една идея повече. И хоп, готов съм и с последния домат. Кратко време им трябва в студената вода, тъй като те само по повърхността са започнали да се готвят. И виждате колко лесно става обелването. Thank you.
тук нататък всичко е много бързо, лесно и ще стане вкусно. Стига да имате ето такъв уред, било по-малък чопър или по-голям, или пасатор вече, с каквото разполагате вкъщи. Аз вътре в тази супа, в това гаспачо, ще сложа следните неща. Доматите, които така старателно бланширах. Червена чушка, която ще придаде една сладост и един по-деликатен, по-различен вкус на тази супа. Обаче, за да може и тя много добре да се пасира, ще я нарежа на ситни купчета. Така, вътре, както казах, ще сложа и леворда. Левордата е много нежна, има леко чеснов вкус, така че ще придаде хем леко зелен цвят на нашата супа, хем един по-различен вкус. В някои доматени супи, гаспачо, се слагат скелитки чесън, други не слагат. Задължително е, според мен, да има лук, било то пресен, било то ето такъв червен лук. Аз обаче, тъй като ще сложа доста леворда, червеният лук ще го сложа в последствие. Дори при поднасяне можете да имате ситно нарязан такъв лук и който желае от гостите да си сложи по една лъжичка вътре. Не е задължително, просто е хубаво да присъства и той. Доматите ги режа на едро, слагам ги вътре. Всъщност съществуват и доста видове зелено гаспачо, където можете да сложите било то пресни подправки, пресни билки, разбира се, краставица, мента. Можете да направите зелено гаспачо с заквасена сметана и леворда, да речем, и спанак. Въпросът е да имаме свежи зеленчуци, които са комбинирани по правилния начин и, разбира се, да имаме по-силни аромати, по-свежи подправки, защото тук нямаме готвене. Трябва да имаме силно изразен вкус. Тук при нас този вкус идва от вкусния домат, левордата, имаме сладка червена чушка. Вътре ще сложа една ненадмината подправка за този вид супа, прясна мента. Естествено, че можете да прибавите джоджен, набран от градината, също би станало много добре. Аз на времето съм правил гаспачо, преди доста години, и го правех с суха мента. Тя е доста по-ароматна дори от прясната, така че дори една щипка сушена мента в тази супа придава един неповторим аромат. Една лека пикантност и по-специфичен вкус. Вътре слагам няколко капки табаско. Разбира се, черно пиперче, финно смляно и сол на вкус. Аз вътре бих сложил също така, защото отива, както се казва, за един по-кисел вкус, половин изцеден лимон. Ако желаете, сложете вътре студена вода или директно няколко купчета лед, които да спомогнат пасирането да стане наистина свежа, студена и вкусна тази супа. Аз наливам ледена вода, буквално 50 мл. И пасирам до гладкост. И готово. Да видим. Получи ми се от първия път. Леко кисело, активно, усеща се дивия чесън, усеща се всичко. Ментата, абсолютно натурално и много вкусно.
директно изсипвам в една такава красива купичка и отгоре ще гарнирам. Както казах в началото, ще сложа и краставица, която нарязвам директно с кората. Разбира се, въпрос на избор. На много ситни купчета, както за таратор. Ето така. Виждате ли, супата е гъста, до толкова, че тези неща, които слагам отгоре, се задържат на повърхността. Така и трябва да бъде. Както казах, въпрос на вкус. Слагам по същия начин и ситно нарязан червен лук. Идеята е, когато разбъркате всичко, да се усещат краставичката, лука и още нещо, което ще сложа, разбира се, по желание, за кремообразност, е гъста закрасена сметана или хубаво кисело мляко. Можете да сложите овче кисело мляко, биволско, би се получило изключително добре. Ето така. И понеже вътре не съм слагал никаква мазнина, при пасирането можете да сложите някоя струйка зехтин. Аз обаче ще сложа ето така отгоре. Препоръчвам ви и вие така да постъпите, защото може би някои от вас ще предпочитат тази супа да е абсолютно без никаква мазнина. Няма лошо. Накрая завършвам с стръкче мента. Съгласете се, че стана нещо много красиво и ви уверявам, наистина вкусно. Да видим, бате Лути, дали ще хареса моята супичка. Е, усещаш ли как този фасул охае? Усещам много силно даже. Да. Вие си мислите, че в предаване като нашето, ние не готвим наистина някакси научки, което въобще не е вярно, защото двамата с Роската сме от онези кулинари, които много си харесват работата, правят я с любов. Ето сега, например, едно изглеждащо ушки много така просто, но когато вложиш всичката си енергия вътре, гаспачо и вижте колко интересно се получава. Хем така, хем така, едно фасулче, ама като сложиш малко от онзи озрял еленски бут, като добавиш туйно и пък зеленейките и уханието е на лице. Да, едно черпаче бързо. С много зелена маса, този фасул става идеален като пролетна алтернатива. Той не е гъст, не е от онези червени яхни, които ние правим през зимата. Много лек, много приятен. На ръба между чорбата и, и манджичката. Да. Опа. С никаква структура на месо, но с дъх. Вижте сега за каква зелена чорбичка. Дай, моля ти се, малко зехтинче. Защото такова нещо трябва да бъде целунато на края с мнинко зехтинче. Ето така. И още малко. Страхотно. И понеже ти обичаш много презентациите, сложил си и ти едно зелено клонче. Да. Ще сложа и аз ето така един лист с леборда, за да ни напомня за това, че пролетта е нещо прекрасно, че тя трябва да бъде целувана от усмихнати хора с въдящи чаши. В нашите все още нецелунати чаши има на лято българско розе, да пием за онези желани и купняни хора, питиета и теми, които ще целуваме през това лято. На здраве!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.